му се опъват последните 3 метра. Обаче го паркира, прав. Ето това е майстор лъгбата. Всичките ги паркират полегнали, Пепи само прав го остава. Пусни го на стъпенка, бе! Ева. Тук пара е мекито, бе. Там гледаш какво беше, тук ми се кърпереш. Ева, тук сме го качвали. А? Тук сме го качвали. Обаче той съхнало сега да ти кажа. Я го ги какво асфалтира, погледни го. Така. Сега че го качи. Ей, Раус!